Приключенията на Мила и Алекс, пътешествието на малкия слон Лоло до облачния замък. В една топла нощ, когато звездите бяха по-ярки от всякога, Лоло не можеше да заспи. Лежеше в тревата и гледаше нагоре, където една звезда мигаше по различен начин от всички останали. Може би ми говори, помисли си той. И точно тогава нещо блесна надолу. Лъч светлина, като стълба от сребро. Лоло направи крачка, после още една. И изведнъж краката му вече не докосваха земята. Издигаше се нагоре, през облаците, през светли мъгли, докато пред него се появи огромен замък, целият от пухкави облаци и изкрящи капки роса. На портите го посрещнаха 3 светулки. Те не говореха, но светеха в ритъм, сякаш му показваха пътя. Лоло ги последва през зали от мъгла, където стените шепнеха истории. Истории за сънища, които се сбъдват, когато вярваш. В най-високата кула на замъка стоеше стар, мъдър облак с дълга брада от дъждовни капки. Той каза: всеки път, когато погледнеш към небето, не забравяй. Ти вече си бил тук. Домът не е място, а светлина, която носиш вътре в себе си. Лоло кимна. Почувства топлина, която се разля по хобота му и в следващия миг се събуди от утреното слънце. До него седеше Мила с широка усмивка. Лоло, пак ли сънуваше нещо вълшебно? Попита тя. Лоло се усмихна, погледна небето и видя, звездата от съня му все още мигаше. Понякога най-големите пътешествия се случват, когато просто затвориш очи.